Така, колеги, да почваме да учим от плодовете. Един е затворен, всичко е вънка. Тук са компенсациите и гълъбчето при монцата, където беше отишло. И тук имам един ударен едното крило, нали няма да стане. Гълъбчето е тук. Даже съм отбелязал пръстена. Ама ще го гледам, нали ще го прибера. Едното крило просто... Ето. Не може да бъде. Така. Значи, почваме да отваряме. Готово. Да видим какво ще се случи. Ето, дето много... Така, браво. 10-15 секунди, 200 гълъба влязаха. Браво. Браво. И постепенно ще го затваряме това, другите са затворени. Гълъби няма, естествено, всичко се прибира. Снаряди. Всички гълъбчета са свързани. Знаете, само компенсации стоят. Така. Как затваряме. Всичко е окей, седи си, колеги. Така. Приключваме.